Как да се справим с прохождащото дете, което се буди твърде рано? Кошмара на родителите, особено през празничните дни. Детето няма ясна представа за хода на времето, особено когато се събужда сутрин много, много рано. Може да му е трудно да проумее, защо още всички спят и само то е будно. Ако сложите играчки или някакви интересни книжки около легълцето му в неговата спалня, може би то ще започне да си играе с тях и по този начин ще изчака периода, докато всички останали вкъщи се събудят. Може да му е нужно време, за да разбере, че от него се изисква да си играе с играчките, да си разглежда книжките, докато чака останалите да се събудят. Ако сте твърди и последователни в изискването си детето да разглежда книжките и да изчаква събуждането на останалите, мисля, че ще имате успех.